Стъклото преминава през няколко етапа на сортиране. Първо, от събраното стъкло от опаковки ръчно се отстраняват по-едри отпадъци, които не са стъклени. Така, първоначално почистеното стъкло се пренася в ротационен барабан с вода, където се отмиват етикетите и стъклото се натрушава допълнително, за да се улесни премахването на по-дребни елементи, които не са стъклени. Стъклото преминава за втори път през прецизно ръчно сортиране. На този етап се премахват останалите по-дребни боклуци и нестъклени примеси, например алуминиеви рингове около гърлото на бутилките, алуминиеви капачки и други. 2 броя мощни магнити премахват метални елементи от потока стъкло. На следващия етап стъклото преминава през сито. Тук то се разделя на фракции с различни размери. Това позволява още по-прецизно прочистване в следващата стъпка – оптичното сепариране. В този етап стъклото преминава 2 пъти през оптично сепариране и се разделя на бяло и цветно. Разделянето на бялото от цветното стъкло е важно, тъй като веднъж оцветено, стъклото не може да се превърне в прозрачно. Оптичните сепаратори работят с цифрови камери на принципа на пропускливост на светлината. Когато камерата не разпознае пропуснатата светлина от парченцата като такава от стъкло, някой от многото клапани за сгъстен въздух изстрелва струя, която премахва не стъклото от потока стъкло. Успоредно с това, с друга редица от клапани, бялото и цветното стъкло се насочват в различни ръкави,